Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем как се прави слайм. И ще ви трябва малко веро, малко лак, малко паста за зъби, малко лепило и сол. И така, днес ще ви покажем как се прави слайм. Сипваме първо паста за зъби мъничко. Ето така. Така. И взимаме сега да бъркаме ето така. Ето как става. Започвам. Даже да се Ти взимай, бъркаме ти тук. Аз да гледам сега какво трябва да слагам. Сега мисля да слагаме сол. Сол, за да стане по. Пусни, хайде да го сложим. Кажем готово. И аз ще бъркам. Айде бъркай. И така, приятели, много хубаво ще ви стане, ще има парт 2. И после парт 3. Мисля, че започва да става. Да, сега малко боя. И малко лепило. Лепил ще прави всичко. Лепилото ще прави всичко, да, ще стане за слайм. Много важно да вземате лепил, когато правим слайм. Най-важното е лепилото. Чакай, трябва